Здравейте хора, тук е най-голямата маймуна и най-големият бич. Вижте го, крий се. Един малък сладур. Виждате ли го? Вижте, това е дето го пътнах си наскоро и се размаха гърбо. Вижте черната мамба с мустаци. Шкуци. Карам това. Стрелям Рейган. Аре, ние ще го чакаме вас. Ей, какво снимаш? Не снимам. Снимам краката си. Дай бе. Ма свържи с Валентино, бе. Моля те. Стига, бе! Моля те, свържи ме. Аре, бе! Сори, бе. Аз пускам лета, бе! Сори. Стига, бе! Извинявай, ще свържа. Иди, моля те. О, Скерпи, какво правиш? Дай. Аре, дай го. Ден ли има? Дай го, бе, Гало! Хората някакъв рожден ден ли има само? А? Честит рожден ден. Той не е ниска. И здравейте хора, таки най-гледате лайвани. Пари! Моля, то свърли пари. Вижте, това момче с зелената буза утре има рожден ден. А те са Братете му 50 милиарда! А това са най-големите прота на целия свят. 50 милиарда и 50% за нас. Вижте, там има някакви хора. Вижте, гледайте. Поглеждайте. Гледайте хубаво. Сашо! И ето го Галинчо. Покажи се Галинчо. Марава! Най-голямото про на целия свят, който играе много лига. Айде, довиждане!